Здравейте хора, отново сме Резар XCOM и Outpace BG. Ага. Ага. Гледай колко енергично тръгна, човек ти ми уби цялата енергия, разбираш ли? Кой скаже? Забавляй Аз съм- хората, отивам да си наля сок. Бати колко яко пускам рекорда и чао. Аз съм изключително Тихо, енергичен. брат, ай сега. Много съм енергичен, брат. И така де. Играем си ни World of Warships. И въпреки че Резар беше скептичен, май му хареса. Ама не му казвай, че съм го казал. Малко съква и се налага да го керя, ама какво да правим, той си такъв. Та ще се скрия зад него. Защото съм с тир едно корабче, а пък той с тир 2, нали? Има 17 000 живот, пък аз съм 4,900, нали? Говориш ли с добрите хореца от интернет? Пак не. Ти що си пак с тази пръдлива лодка? Брат! О! Просто си го. Ау! Ау! Don't fire at your allies. Ама... Гледай пак къде се ръгаш, брат. Спокойно, аз съм маневра, бабе. Виж сега как се прави ютърн. Между двата кораба. Съм ли про? Чакай, полека пази парче, май. Басен топкача. Ако знам какви маневри правя изобщо. Мамулянца. Сугой. Директ хит. Кой има да ги знаеш? Ох, извинявам се. Може би. Не знам. Причет тела, аз ще го посрещна. Ще се селен, че брат, няма. Така е, мамкъл. Така е. Това много успешно източва патроните, ама не и този път. What the Този хиляда fuck? демидж. Брат, чакай, че на мен ме подадоха цели. Нали на чоки! Не бе! Brad, there's quite a lot of people aiming for my ass. Could you help me out? Забавлявам се с стрима тук, брат. Аз малко ще съм fishfood. Ей, Карам. тук ние го пречистим. Подкарвам втори. Чай пусна малко армор в тази си. Дайте да си Какво да се знам, аз да взема целя лев. Много добре. Бах ти кара деца. На пъпеше. Бах ти дине, паргача. Над сферна, той не му прави особено нещо много. Абе, това този немски кораб не му давам демидж, бе.
Той без да ма цели с мейн гън с батареите, само ми дава critical damage, брат. Ама съм вече на 10. Аз съм на 200 животен. Айде, чао. Victory is in sight. То с нашата панар, как? Ей, с полни книга така, бе, са там. Са. Да гледах. Гледах това такъв се слаб. Аз не виждам какво са. Не виждам какво се притесняваш, брат. Значи аз на този максимум демидж му дадох 500. Значи типната удара качествено, пак 500 ще дам максимум. Защото то се е същия като тебе, Дрезден, смотан. Трезен смата. Кома цели, аз съм му дал 300 демидж с Азур, там съм замъчил 2000 години. Той пласи ми дава 800 демидж. Добре. Брат, пако. Ама се. Така, Да стрелям, брат, той профилактично е. ай, те да се знае. Виж как знаеш? Не. Лари знае, бе. What the fuck, какво ми даде тука? На контейнера. Ферма. Ама на дръжета ли? Ама е на дръжета. За тебе не може. Бах, ти какво ма наяжда с пари, човек, what the fuck? Смисъл, people, please. I need the stars. Познай къде е Пускай. 2000, брат. Бе. Аз пак съм с лодката. Пак съм тръгнал да се бия с рибарската лодка. Ма ти не ще с голям начин да тайба. Искам бе, ама то искам да го апдейтна да взема втори лева. Ти от японска на китайска? Да. Тема. Защото китайския е от Алиреза. Ще да ти дам аспирин. Деба, то сале. Брат, не сме в глистопад. Пак като не сме в... Нещо друго. Мъдопад, Не. мъдонатресяк. Космопад. Педероспад. Whatever пад. Педероспад си лично твое извращение. Аха. Пак ли ще ходим да се блъскаме там с лошите? Да, ясно. Що ме питаш изобщо? Защото да сера момчете. Ще те гръмна още от началото да се знаеш. Дебел педал. Упс. Don't fire at your allies. Wing, wing. Гледай го. Ще те бълбълтята, ще те бъл. Привет, привет. Щом те искаш да е. Няма никакъв проблем. Деба древният ти педерас. А ти си планери какво? Don't fire at your allies. Брат, ще набаннам. A disciplinary penalty was imposed on you for friendly fire. Турика ми пеналата заради теб. Ще те Ти си бълбълтята. първи мастер вече. Тук си играеш с бата. Арай си малката пушка. Занимай с бустер. Просто направо в момента му причинявам много.
Еквадор. Ау! О, брат. Ау! Може ли да не ме взривявате с торпедата? Enemy cruiser destroyed. Our team has taken the lead. Охо, без двигател е. О, направо му си бамбашка. Брат, аз се запаля. Ще имам 40 секунди, брат. Enemy destroyer blown up. Не мога да ти помогна, освен да ти подам малко. Аз може и да успея да оцеля, ама... Поправих се. Thank you for kissing my car. Значи, ще бъдеш баннат, усещам. Ама... Direct front. Somehow. Victory is in sight. Пуснал смог скрина там. Честито. Иска да бега, бе. А ти ще бега, бе. Патули в устата. Бати то ставаше пола да кара да изяде торпедата, брат. Пръсна газа. Бати кой съм се обръщам и гледам бомбър. Де торпеда, брат. Право задника. Сега сме в червено заради тебе. Педал. Байдата ти брат, като си играеш с те. Ма аз винаги съм се гаврил с тебе. Warning for non-supposed conduct. Cause damage to allies. Брат, fuck off. То сме стреляше първи. Not fair actually this time you did it. Байдата, брат. Какво стана, успя ли да отключиш? А? Чикък, съмняваш ли са в мен? Да. Fuck you. Always bullshit. Always. I'm ready. Yes. Плюс той съм с дестройер. Имам смок, който няма да използвам да ти покривам задника. Не дей. Не дей. Мога да ти пусна някой торпеда, да. Между другото. Между другото, мога да ти пусна някой торпедо. Нещо другото, бабе, пустиш нещо друго. Тук са си например. Между другото, ти са лично твои извращения. Обещавам, че няма да злоупотребявам много с него. Само малко. Без вазелин. Да.
Ще ти пусна My Ding Ding Dong. My ding ding dong. Пак ли отстрани? Аз съм... Да. Само че аз с моя дестроер съм супер бърз с 6000 живота, ако искаш. Good luck, everyone. Affirmative. Тъй че, искаш или нещо полза защита? Май пак има само летоносач. Виждам самолети отдалече. Пробабле. Provide anti-aircraft fire support. Acknowledged. Set a smoke screen. Detected. Почвам да се празня. All stations. Concentrate fire on the target. Че бързо. Водата оцеля, бе. Абе! О, господи боже мой! Не мога с тебе вече. Shit! Спри! Зави! Barely missed those torpedoes. Гледай сега как спря пред нашия, не мога да стрелям. Торпедота. Taking the lead. Мислиш ли? Да. Приебак се. Уяка, шапи. Cruiser sunk. Не, торпедота моя! Не са оттам! То ще ги изяде. Не, как се мъчи да избяга копелето. Не мога. То сме накара направо да съм на серия, брат. Not even joking. Taking the lead. Къде се скрил това? Ах, тъпата планина! Мама и бейба. Гледай как ще застанат те маршалове. Аре, отсюда го е. Макия му и пике не отбева.
пак съм последен за купона. Animal faster man. Дема целе. Аз Дема целе. никога. Разпила. Get ready, bitch. Get ready for the next battle. Пущам. Ама. Лонг джима. Искам да убия някой с Лонг торпеда. джанг. Крайна сметка на теб ще го пусна. Те, похната. Ама бах ти какво ма пребара да те стрелям на тебе без да искам там, когато се целех по дребния. Ко съм та преба, брат, аз карам по пътя и си цепя. Аз завивам и Гошо, тъмън съм се премерил да пускам два изстрела и третия се спирам Гошо. Брат, ти в началото ми викаш, нали, оглеждай се те, внимай, и в същия момент той изобщо не гледа къде ходи, не гледа какво прави, не гледа по кой стреля. И Брат, после, пречи ме. Предната игра ме разнасяше като куцопили домат. И предната игра малко, да. Фана ма наше мавачи. И то ми да демидж. И ми ще ти да, демидж, кой искаш да ти да, друго. О, тук знам къде ще им пусна торпеда. Дале. Ей тука. Аре бе, как ставаш тук номера бе? Пак ли те? Да, е там камаза минай. Не знам. Само че аз ще направя една услуга. Бате, тоска бе по-бърз, момче. Моето не отлепя, брат. Бай! 21, 22, 23. 40. Тук ли намеря плясне смолка, момче? Брат, да мота скрия бе, купак. Защото те ги е там де са. Какво се сра? Те няма стигнат до таргета. Пред нас. На точно. Ама аз отивам на там. Да мога му пусна някой друго торпензи. Двама. Аз съм детектед, много лошо. What the fuck? Брат, просто раздава яхте. А не бе. Дай ти са строя, брат. Поспил зад мене. Но обърна кенаните. What the fuck? Знаеш кое е лошото? Че аз се закотвих на брега. Брат, аз продължавам форвард и почвам да пускам, брат. Почвам да серя агентите. Това е торпедата! Заби, мършо! Точно в торпедата точнявам бързо! Не, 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 не! Ама ударим брега. Тук съм нарасъл.
О! Пак! Пак ти картар! Той ще го оцеля, може би, с торпедата. Тева! Как са Ама по същия начин и горя. За разчупването торпеда са блокнали два файла на брат. Давай, държи до по-скоро. Риле? Да спред теб не мога да го намеря. Ами, той се опитвам да направя. Айде. Иди. Фак! Малко по-напред. Торпедата наша запуската. Ще го оцелят. Йоп! Нервнес, брат, нервнес. Пак. Нищо не, мой другия се наби в тях. Мой другия ще се наби в тях. Май нашия ще наби в тях. Ари някой торпедо, ари бе, едно изяж бе. Нашия изяде едно, Ооо! нашия изяде две. Найс. Аз бавно. Да, брат, се прави някакво. Това са гледам пише скок. Our team has taken the lead. Ай, още един. Тост нашия е разбит на куче. Ще му няма. По нищо му няма, на тази страна няма оръжие. Той се смачка. Лодката щупена. Не трябва. Да го рамва. Куче му сипва башка. То с много, гледай го глупака как се движи до... ама... Край за котки са бъдат. Постреля по острова. Айко, аре! Глупак. Не, GG, той се преба. Ще някой ли го помогне. Къде наш стрелата? Там от другия остров, от другата страна на острова. GG, то се е. Да се тя кара назад пак. Ето аз както пропуснах да торпедата да. Разгине. Ей, брат, аз мисля да лягам. Нещо ми се доспа. Хубаво, аутро правим ли е? Но здраве. Лека вечер, приятни сънища. Пожелавам всичко най-хубаво в следващите дни. И все пак се надявам, че имам надежда, че някой нагледа. И за нашите 4 сабскрайбъра. Обичаме ви. Но, пускам салза на рождения си ден. Yes, true story. Да, той има рожден ден, честите му. Поне му пишете коментар с честит рожден ден. Поне. Моля ва. Аре бе, чето има рожден ден, не за друго. Аре. Много моля. Малко ва моля, ама нищо. Една салза ще пусна, обещавам. Две, айде.
See ya next time, guys. Yeah.